Господин Тодоров, започваме директно с въпроса. Защо се стигна до загубата? Ами, какво да ви кажа? Две статични положения бешиха матча. Не мога да не бъда доволен от моите футболисти. Постараха се, въпреки голямата умора, която е натрупана при тях. Но, за голямо съжаление, от две статични положения бешиха матча. Аз не си спомням някакво друго положение да си имали ЦСКА пред нашата врата. Допуснахме някои слабости в играта, но ще направим анализа, ще си ви кажем. Но като цяло желанието и старанието на футболистите съм доволен. Да, трябва да кажем, че Левски започна по-мотивиран от двубоя, с дълбока преса, опитваше се, изглеждаше, че повече желая победата. Какво не се получи? Кое не ви хареса най-вече? Ами сега не искам да коментирам какво не ми е харесало. Ние нямахме задържане, трябвано задържане преди позиции, да изтеглим отбора малко по-напред. Особено през второто по време беше нужно, защото, пак казвам, доста натрупано море има в футболистите. Но това е честита победата на ЦСКА. Ние гледаме към следващия двубой. Ако при първото статично положение рикошета беше от значение, защо се стигна до втория гол? Ами от тук не се виждаше много. Явно сме допуснали някоя грешка, за да стигне до гола. Необяснимо дръпване на отбора през втората част имаше. Как си го обяснявате вие? Необяснимо поне за нас беше. На нашия отбор ли? Да. Ми първо, пак казвам, сломорете, второ, ние нямахме възможност на преди позиция да задържиме топката. А като не задържаш преди позиции, топката много трудно може да стане да издържи отбора 90 минути от това тема. Сега, господин Тодоров, по всичко личи, че Левски ще играе бараж за Лига Европа. Смятате ли, че има някакво притеснение у играчите преди предстоящия двубой срещу Славия или срещу Етър, защото доста неудачи се събраха на отбора и през тази година, и през предишните? Сега как да ви кажа дали има някакво напрежение в отбора, след като още не съм ги видял. Неприятност, винаги е неприятно да паднеш от ЦСКА. Сигурно ще има някаква така... Няма да сме от най-щастливите, но в крайна сметка матча свърши. Ние трябва да мислиме за матча, който не пришли първо в Стара Загора и след това за матч с Бараша, който ни предстои на Герена. Питах ви, защото на всяка от пресконференциите бяхте конкретен, разказвахте кога тренировките не вървят с настроение, кога играчите изглеждат леко поразколебани и от тази гледна точка не след конкретния матч днес. Ами до сега не са били разколебани. Мисля, че и първото време го показаха. Пак казвам, второто време може би от умората и това, че пак се повтарям за кой ли път, че в предния позиция ние нямахме, не можехме да задържиме топка за трайно и да може да се изтегли отбора напред. А в никакъв случай не е имало като за задача да се върнем и да пазим. Ние няма какво да пазим, не трябва да търсихме победата. За съжаление, един рикошет преобърна матч. Благодарности и успех. Георги Тодоров на няколко пъти акцентира върху това, че сините не са успявали трайно да задържат топката в предни позиции и това в крайна сметка костваше и успеха за Левски.